Добър вечер. Започва централната емисия новини на 4 февруари. Аз съм Асен Манасиев. Ето и акцентните от деня. Шофьор причини тежка катастрофа на столичен светофар след бягство от ПТП и под влиянието на алкохол и наркотици ударил спрял на червено автомобил. Другият водач е в тежко състояние. Арест за 4 полицаи опитали да изнудват шофьор и взели подкуп от 800 лева. Властите седнаха на масата на преговорите с земеделците. Ще се намери ли решение за исканията им? Всички предложения са свързани с бюджет, който можем да гарантираме. Всяка една организация има структури по места, трябва да се вземе решение. Естествено, ако ние се съгласим на това, което ни се предлага, напълно нормално е да няма протести. Продължава да расте броят на загиналите при горските пожари в Чили. Стихията заплашва да стигне до нови населени места. Евакуираха ни. Къщата на мой роднина, която е на 4 къщи от моята, вече изгоря. В емисията ще ви срещнем и с една борбена жена, която стана първи испански депутат с синдром на Даун. Мъж е с опасност за живота след тежка катастрофа на булевард Александър Малинов в София. Шофьор с установени алкохол и дрога от полеви тестове удря в задната част кола, чакаща на червен светофар. Минути преди тази катастрофа шофьорът е избягал от друго пътно произшествие, а катастрофата е спряла на светофар кола, напомня на тежкия пътен инцидент, при който загина нашия колега Милен Цветков. София Цветкова с още информация сега. С близо 2 промила алкохол в кръвта и след употребата на кокаин мъж предизвика тежък пътен инцидент тук в столичния квартал Младост. Около 4:30 тази сутрин мъж е изчаквал на светофара за зелен сигнал, когато друг автомобил се удря в задната част на колата му. Вследствие на удара мъжът е откаран в окръжна болница с опасност за живота. Какво се е случило обаче броени минути преди тежкия пътен инцидент? Същия водач предизвиква друго пътно транспортно произшествие тук в района. Мъжът не спира и побягва, минава на няколко червени светофара и така се стига и до втората катастрофа. Всичко това ни разказа водачът на първия ударен автомобил Вълко Иванов. Подробностите следват в репортаж. 4:30 сутринта. Булевард Александър Малинов е празен. На кръстовището с булевард Андрей Сахаров зелена светлина изчаква лек автомобил. В този момент в него се удря друг водач. Вследствие на удара задната част на колата е смачкана. Пробите на водача са положителни, като за алкохол е 1,99 промила на 1000. За наркотични вещества е положително за употреба на кокаин. Има видеонаблюдение изградено в района на кръстовището, но предстои да видим дали са на МВР тези камери или на столична община. Броени минути преди катастрофата водачът предизвиква и друго произшествие, от което бяга. Шофьорът и на другия автомобил изчаквал сигнала на светофара, когато видял, че към него лети кола. Леко мръднах, автомобил ме удари отзад в дясно. При което нито спря, нито нищо, продължи мина на червено. Съответно аз на аварийни светлини тръгнах по автомобила и веднага се свързах с 112. На Андрей Сахаров и Малинов имаше още един спрял автомобил на червена светлина, изчакващ. И въпросния автомобил се вряза директно в автомобила без спирачен път, без нищо. По думите му автомобилът се е движил поне с 100 км в час. Той ми обясняваше, че му се пушил, искал да си вземе цигари от колата. Не го интересуваше какво се случва. Не бил ме ударил, не бил ударил тая кола. Буйстваше, искаше, нали, пеша да се тръгне, защото автомобил му не можеше да запали съответно. Вследствие на удара 47-годишният водач на пострадалия автомобил е приет в спешното отделение на окръжна болница с опасност за живота. Начинът, по който е станал инцидентът, напомни за катастрофата, в която загина журналиста Милен Цветков. По сходен начин, докато изчаква светлината на светофара да светне зелено, Цветков беше ударен от лек автомобил, водачът на който също с установени наркотични вещества в кръвта. За новините на Нова, Софи Цветкова. 4 полицаи са задържани след взет подкуп в размер на 800 лева. Това потвърдиха за Нова от МВР и от Софийската градска прокуратура. На 1 февруари служителите на реда спрели шофьор за рутинна проверка, направили му полеви тест за наркотици и алкохол и му съобщили, че са позитивни, въпреки че не са. 4 полицаи, 2 от Първо районно управление в СДВР и 2 от КАТ София, поискали 800 лева, за да го пуснат. Водачът обаче подал сигнал до МВР, които съвместно с прокуратурата установили полицаите, задържали ги за 72 часа и им повдигнали обвинение.
В двама от колегите, доколкото е моята информация, са намерени част от банкнотите, които е предоставил гражданина, който те са заблудили, че е бил с наличие на алкохол и наркотици в кръвта. Безкомпромен ще бъда по отношение на подобни случаи. Те следва да бъдат като пример за превенция по отношение на всички останали. Аз имам леки забележки към дирекция вътрешна сигурност. Не бива да реагираме само единствено тогава, когато имаме подаден сигнал от граждани. Убитият тази седмица Мартин Божанов е обект на десетки журналистически разследвания, включително и по Нова телевизия. Преди 20 години Лора Крумова показва няколко от твърденията за негови имотни измами. Въпреки всичките сигнали, той така и не е осъден. 2004 година. 87-годишният Славчо Христов притежава 120 квадратни метра апартамент в центъра на София, докато един ден синът му е посетен от полицаи. Аз съм от МВР-то, дай си паспорта и той не загрева. Дава си паспорта, той снима данните и обрича апартамента за продажба. Оказва се, имотът е продаден на мъж, който дори не познава. Мартин Ангелов Божанов. По време на интервюто се появява Мартин, познат по-късно с прякора си нотариуса. Бягам с камерата. В момента се намираме на обществено място. Добре, какво искате от възрастния човек? Тази жена, която беше хора. Втори случай. Тази жена, болна от онкологично заболяване, притежава 75 квадрата отново на ПП на София. Докато е била в чужбина, жилището й е продадено с подправени подписи на Мартин Божанов. Те сега се крият и чакат аз да умра. Когато една от страните умре, всичко ще остане тяхна собственост. Всички продажби са минали през нотариус Слави Крашевски. Трети случай. Юлка дори не разбира, че апартаментът ти е продаден. Мартин Божанов. Познавате ли го? Познавам го на брат ми, внук. Дни по-рано Мартин Божанов идва на гости. Носи и подарък. Цветен телевизор. И то Мартин Лек. През 2004-та започва разследване. И отпочваме работа по дело номер едно. Мартин Божанов така и не е осъден. След убийството му прокуратурата заяви, че тък му били готови да му повдигнат обвинение. Парадираше с прокуратура, с И как завърши това? С ДАНС. Ами, благодаря. А парадираше ли с политическите си контакти? Да, споменаваше, че там па няма кой да го бутне. Нали? С кого споменаваше, че е близък? Индиректно ДПС, Певски. Според бившия председател на Съюза на съдиите Нели Куцкова, Мартин Божанов е влизал в съдебната зала и е заплашвал магистрати. Един от тях е Софийският апелативен съдия Цветко Лазаров. Постъпва сигнал в прокуратурата, че съдията Лазаров иска подкуп по това дело чрез вещото лице. В залата му казват, вие не можете да гледате нашето дело, защото сте корумпирани и вие сте искали подкуп. Това се случва в съдебна зала пред очите на всички. По информация на антикорупционния фонд, Божанов притежава частен клуб, в който са ходили магистрати. В клуба са влизали със специални карти за достъп. До момента няма отговор кои съдии са го посещавали. Мъж загина, десетки бяха евакуирани при пожар на жилищен блок в Сливен тази нощ. 55-годишна жена е обгазена и с 30% изгаряния. Трагедията се е разиграла в квартал Дружба на града. Сигналът за пожара е получен малко преди полунощ вчера, като се предполага, че е подаден половин час след избухването на огъня. Пожарникарите спасяват собственичката на апартамента, която дълго време била застанала на парапета на терасата си. Колегите са влезли в горящия апартамент и посредством спасителна качулка, която се поставя на главата на пострадалия с принудително подаване на въздух, е изнесена навън. Откриват загинал, вероятно от задушаване. 28-годишен мъж, който е съжителствал с нея. Пожарът е бил голям. То беше кълбета дим, аз не мога да видя, съм се надишала, затова сега стоя навън. Родителите са ми горе, те стояха на отворено с мокри хавли на лицата. Апартаментът, от който е тръгнал пожара, е изцяло опожарен. Това е апартаментът, от който е тръгнал пожарът. Комши разказват, че целият апартамент е бил пълен с буклуци и въобще не се учудват, че е станал пожар. Съседи трудно влизат в този апартамент. Тя не допуска никой да влезе, включая и ВИК, инкасатори.
Топлофикация никой не допуща. Възстановено бе електричеството в кооперацията. Същити са 4 апартамента и стълбището на блока, а причините за пожара се разследват. След среща с премиера, земеделците остават готови за протест. Обявиха, че утре ще решат дали да изкарат техниката по улиците във вторник. От сектора искат да им бъде отделена допълнителна субсидия от над 550 милиона лева. Имат и искания, свързани с позицията на България в Европа по отношение на рестрикциите, които понасят заради зелената сделка. Какво им обеща държавата, ще ни каже сега Мия Димитрова. Добър вечер. За сега протестната готовност остава, както и предупреждението за пътни блокади. Дали ще има такива, ще бъде взето през следващите няколко часа като решение, когато от представителите на сектора обсъдят с останалите организации за предложенията на държавата. Чак след това ще решат и дали да си стиснат ръцете с правителството. А от кабинета им предложиха две неща. Зърнопроизводителите да получат допълнителна субсидия, едва когато докажат, че миналата година са работили на загуба, а останалите организации в сектора пък да получат допълнителна субсидия от 150 милиона лева. Така премиерът Николай Денков и земеделският министър Кирил Вътев отговориха на искането на земеделския сектор за допълнителна субсидия в размер на над 550 милиона лева. Ето и още. Срещата между правителството и част от земеделските производители започна с надежда. Но и с категоричност. Компромиси не може да има. Ние компромисите сме ги направили, когато сме писали декларацията с исканията, така че ние на компромис не сме готови. И докато те бяха поканени за диалог, други останаха пред сградата на Министерския съвет, за да напомнят, че и пчеларите се нуждаят от помощ. От сектора обясниха, че в момента 60% от продукцията им стои втора година по складовете. Много опити направихме да бъдем поканени. Секторът се намира в изключително тежко състояние, в пълен колапс. И ако държавата не се намеси, не можем да оцелеем вече. Говоря за активните пчелари, тези, които само от това се прехранваме. И ние сме в стачна готовност. Разговорите между премиера Николай Денков, Кирил Вътев и земеделците продължиха повече от 3 часа. Проведохме конструктивни разговори. Всички предложения са свързани с бюджет, който можем да гарантираме, който бюджет се основава на преструктуриране на разходи от бюджета на Аграрното министерство и фонд Земеделие. Предложенията на кабинета са разделени спрямо секторите. По отношение на зърнопроизводство ще бъдат подпомогнати само от стопанства, които могат да докажат, че имат загуба за 2023 година. Това ще стане чрез подаване на декларации в НАП. Срок до края на месец февруари. На животновъдите и зеленчукопроизводителите предложиха друго. Чрез преструктуриране на средства, които, обръщам внимание, не са за сметка на стратегическия план, са осигурени 150 милиона лева за срока до 30 юни. Това е срока, в който е продължена на европейско ниво помощта, свързана с Украина. За сега обаче от сектора не казва дали са готови да приемат офертата на кабинета. Тези искания не сме ги споделили с нашите организации. Тепърва предстои това обсъждане. Ще се случи тази вечер и до утрешния ден ще имаме резултат дали това, което се предлага, е приемливо за нас. Така за сега остава готовността за протести и блокиране на държавата. Утре се очаква да има протест и на останалата част от сектора, които не участват в разговорите. Недоволството им ще бъде пред Министерството на земеделието. Следващият министър на здравеопазването да бъде отново от редиците на Продължаваме промяната Демократична България. Затова настояват от ДСБ, които са част от формациите в коалицията. Това обясни пред нова депутатът от ППДБ Кристина Петкова на масата на преговорите и ресорът на настоящия премиер Николай Денков, който ще бъде вице-премиер в кабинета Габриел. Според Продължаваме промяната Демократична България е редно той да поеме и поста на външен министър. И още Демократична България не биха искали вътрешният министър Калин Стоянов да запази мястото си. Смятам, че ние трябва да предложим нов министър на здравеопазването. Имаме няколко изключително достойни подготвени кандидатури. Имената все още се обсъждат. Всичко е в процес. Кажете за Калин Стоянов. Ваши са думите, че той е министър на ДПС и ГЕРБ. Означава ли това, че той няма да бъде част от следващия министерски съвет след ротацията? Не мога да потвърдя дали ще бъде или няма да бъде част от следващия състав на министерски съвет, защото в момента процедурата е на ниво
съгласуване между академик Денков и госпожа Габриел. Вие бихте ли искали да го видите там, обаче след тези сериозни думи, които казвам? Аз съм казала своето мнение за министър Стоянов много отдавна и стоя зад тях. Аз лично бих се радвала да не го видя като част от състава на следващия министерски съвет. Имате ли смисъл, да не е лишено от смисъл академик Денков да заеме поста външен министър, но пак казвам, не можем за момента нито да потвърдим, нито да отречем. Йеменските бунтовници организираха военен парад, за да покажат, че ударите на Съединените щати и Великобритания не им се отразяват. Стотици въоръжени мъже маршируваха край столицата Сана. Те скандираха срещу САЩ и Израел и в подкрепа на Палестина. Снощи британски и американски кораби и самолети нанесоха удари от въздуха по 36 цели в Йемен. Според командването на двете армии, ударени са центрове за изстрелване и управление на дронове. Преди 3 месеца хутите започнаха да обстрелват търговски кораби в Червено море и големите компании се принудиха да спрат да използват Аденския залив и Суетския канал. Оттам минаваше 15% от световния търговски трафик. Повече от 60 вече са загиналите в големите пожари в Чили. Спасителните екипи все още не са достигнали всички най-силно засегнати райони. Особено тежко е положението в провинция северно от столицата Сантьяго. Там огънят е унищожил повече от 1000 имота. Изгорели са над 40 000 хектара гора и друга растителност. Огънят се разпалва допълнително от необичайните жеги. На места температурата надхвърли 35 градуса. Пожарникарите уточниха, че 92 огнища все още са активни и има градски райони, заплашени от огъня. Казаха ни, че сме заобиколени от огъня. Започваме в ботаническата градина и е тръгнал към нашия квартал. Евакуираха ни. Къщата на мой роднина, която е на 4 къщи от моята, вече изгоря. Какво е станало с моя имот, няма как да разберем. Пожарите се разгоряха още повече. Достигнаха урбанизирани райони. Все още не можем да оценим щетите. Ситуацията е хаотична. Налага се пълна мобилизация на персонала и прилагане на всички възможни мерки. На тържествена церемония президентът на Турция обяви предаването на нови къщи на пострадалите от голямото земетресение през 2023. Те са за над 7200 души. До 2 месеца броят им щял да достигне 75 000. Обявяването беше направено пред пълна зала с привърженици на управляващите. Те аплодираха думите на президента и теглянето на жребия, кой да получи първите 7000 къщи. Извън празничната атмосфера, управляващите са далеч от изпълнение на обещаното. Земетресението разруши над 600 000 частни домове. Тогава Ердоган обеща, че до февруари 2024 ще бъдат построени 319 000 къщи. Следва среща с една борбена, смела и непримирима жена. Тя е родена с синдром на Даун и води тежки битки, откакто е поела първия си дъх. На 46 години успява да надвие всички предразсъдъци и да стане първият испански депутат с синдром на Даун. Специално за зрителите на Нова с нея разговаря уеб-редакторът ни Цветина Петкова. През септември Мария Дел Маргъл Сарангадея печели поредна битка в живота си и заема едно от креслата в парламента в Испания, а благодарение на каузата и целият свят знае нейното име. За мен това беше шанс да покажа на хората като мен, че мога да се справя. За отрицателно време станах много популярна. Аз самата се чувствам като една от тях. Работя наравно с всичките си колеги от партията. От високата парламентарна трибуна Маргъл Саран води нова битка срещу социалната стигма спрямо хората като нея. Родени с синдром на Даун. Не всички са вярвали в мен. Имало е хора, които заради моя недъг са смятали, че не мога да се развивам. Гледам да ги опровергая. Има такива, които те преценяват на външен вид и смятат, че те познават. Въпреки, че не знаят нищо за теб и биографията ти, бързат да те съдят. Те обикновено те подценяват. Преди да съдите един човек, първо трябва да го опознаете. Често съм ставала жертва на предразсъдъци относно моите способности, без да опитат дори да ме опознаят. Когато бях тинейджърка, нямах типичните за възрастта си контакти с връстници. Обикновено в тази възраст младежите имат приятели, аз обаче нямах. Имах само съученици. Не искаха да се събират с мен, смееха се зад гърба ми. Това са типични трудности, които изпитват децата с синдром на Даун. Споделя, че и в личния живот и на професионалната сцена не е лесно да бъдеш прият като равен с подобна диагноза. Но тя среща хора, които вярват в нея и извън дома си, в Народната партия.
партия. Тук адаптираха средата, така че аз да се чувствам добре и на мястото си. През ефира на Нова Марк Галсеран отправи специално послание към хората в България, които водят същата борба или просто се чувстват различни заради диагнозата си. Никога да не се предават и да продължават да работят, защото макар и бавно, целите могат да бъдат постигнати. Знаеки, че винаги ще имат подкрепата на своето семейство, подкрепа, която не е подвластна на време и стереотипи. В Световния ден за борба с рака ще ви разкажем за млада жена от Белоградчик, която се бори с тежко онкологично заболяване. През лятото на миналата година тя е диагностицирана с рак на панкреаса и разсейки в черния дроб. Значително подобрение е постигнато след лечение и химиотерапии и това след химиотерапии и дават в болница в Турция, но средствата за още процедури са непосилни за семейството й. В събирането на пари се включват всички от Белоградчик и региона. Специално за нея по време на балонена фиеста в града е заснет и клип с 120 годишен роял, поставен на скалите. Целта е да се привлече вниманието на хората и така да й помогнат. Децата ми дават сили. Искам да отгледам дъщеря си, която е на 8 години. Казва се Мария, е във втори клас. Дори когато си отрязах косата, дъщеря ми каза: мамо, другите майки не се постригват, но ти си много хубава така. Аз мога да свира и по този начин да привлека вниманието на хората за една добра кауза. И всъщност с това послание искам да им кажа, че всички трябва да сме добри и да си помагаме, защото сме хора и всеки може да достигне в момент, в който има нужда от помощ на чисто човешко ниво. Всеки, който може да дари дори малка част за моето лечение, може да напише самия профил в Павел Андреев, се казва да помогнем на Милена да пребори рака. Средствата оттам не достигат до мене, те отиват директно в болницата в Турция. Това е по-важното към този час. Следват спортните новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер!